Наскоро разбрах, че учени от цял свят вече официално признават, че най-древната писменост е открита по нашите земи. Днес съм поканила доктор Росен Милев, който ще ни разкаже за последните световни изследвания, според които нашите писмени паметници са от преди повече от 5000 години преди Христа. От госта ми днес ще разберем още любопитни факти за писмеността по земите ни, с които се занимават учени от цял свят. По-късно какво ще се случи? Защо агресията сред младите хора се увеличава? И откъде идва пропастта между учителите и учениците, ще разберем от един педагог. А за финал съм поканила едно момче, на което самата аз си мечтая да му бъда класна. При мен ще дойдат петокласникът Матей Петков, който е републикански шампион по шахмат, и гросмайсторът Петър Великов, който е негов треньор. А сега ще видим нещо любопитно за писмеността по нашите земи. Доскоро учените твърдяха, че първата писменост е открита в Месопотамия. Нови изследвания и по-модерна техника обаче доказаха, че първите писмени паметници са по нашите земи и датират от около 6000 години преди Христа, което са близо 2000 години преди доскорошния първенец Месопотамия. Друго, с което българите може да се гордеем, е, че по нашите земи е имало 3 писмености. Още любопитни факти около нашата писменост и история ще разберем от следващия гост на апартаментът, доктор Росен Милев. Доктор Росен Милев е вече при мен. Това е чест за нас. Видяхте каква информация направиха нашите редактори. Това е невероятно, което днес ще разкажете една прекрасна приказка на нашите зрители. Да, всичко звучи като приказка, но е истина, защото историята борави с конкретни факти, археологията борави с неоспорими доказателства. Тези паметници, които са известни като плочката от Градешница, печата от Караново, като диска от Долнослав. Казвам само 3 паметника, най-емблематични от 3 различни краища на България. Тези паметници, които съдържат писмени знаци, ингравирани върху тях, всъщност са едни от най-древните писмени паметници на човечеството. Най-древните, заедно с подобни, намерени на територията на Румъния, на Сърбия и наречени дунавска, древноевропейска или палеобалканска писменост. Сега аз съм сигурна, че нашите зрители ви имат доверие и ще ви слушат захласно. Нека да им кажем първо, че вие сте роден в Берлин, нали? Да. Завършил сте Хумболтовия университет в Берлин. Така, доктор на философските науки от Залцбургския университет и редовен член на Нюйоркската академия на науките. Да. Това са всъщност ваши многогодишни занимания. Да, аз се занимавам с история на комуникациите и медиите, която включва история на писменостите. Значи над 20 години работя в тази област и мога да кажа, че за мен е чест и радост като българин, че тук по нашите земи в различни епохи са създадени 3 различни писмени култури. И то най-древните. Нека да покажем знаците, които вие ми показахте, и картата, нали? Всичко и картата, това, което, значи, което е намерено, казахте, по нашите земи. Ето да кажем, дисковете, ето печата. Ето печата от Караново. Нали? Това е нещо, което е изключително интересно, защото доказва, че древното население по нашите земи не само е ингравирало знаци, но се е сетил да ги направи като печат. Това е печат, използван за, днеска бихме казали, хлебни изделия, ритуално, при големи празници, и който се пази и до ден днешен в Караново. Това е този печат, нали? Да, имаме Градешница, площката от Градешница. Това е, разбира се, графично представяне. В книгата на световно известният учен професор Харалд Харман, автора на универсалната история на писмеността. Това е в момента най-актуалният, най-популярният научен труд, преведен над 60 езика за историята на писмеността на човечеството.
Ето тук той това публикува. са знаци? Това са знаци, ритуални, символни. Те са, някои ги наричат предписмени знаци. Други писмени. Големият германски социолог Никлас Луман казва, това е първата писмена медия на света. Така, този бих казал схоластичен спор, дали са писмени или предписмени, Луман с неговата дълбока и същевременно игрива научна мисъл, с понятието писмена медия, тук на Балканите, на територията на България, Сърбия и Румъния са намерени най-дребните писмени медии на света. Писмени медии на света много ми харесва. А знаем ли какво все пак изобразяват това тези знаци? Това са ритуални знаци. Човечеството първо контактува с отвъдното, с боговете, преди да започне чрез писмени знаци да контактува помежду си. Тоест, това са знаци вотивни, изискващи Божията благодат, плодородие, добра реколта. През есенния сезон са едни, когато се събира реколта, през пролета, когато се сее други. Тоест, колкото божествени, те са свързани с агрикултурния селско-стопанския цикъл. Тоест, човечеството е колкото отправило взор към отвъдното, толкова и към своето всекидневие, към прехраната и към съществуването си. Ще ми разрешите ли да се пробвам? Това са едни писма до Бог. Да, точно така. Молитви. Кратко, ето виждате ли, това е кратко, ясно и точно. Така го разбрах. Сега, ето и това също е нещо много интересно, намерено отново по нашите земи. Да, Долнослав. Селото е между Хасково и Смолян. Това е според професор Харалд Харман първият календар на света. Тоест, под формата на точки, вие виждате, разположени по различен начин, в различна симетрия и конфигурация. Харалд Харман предполага, че тук по нашите земи е намерен първият календар, който изисква писмени знаци, разбира се. Тоест, навсякъде, където имаме писмена култура в света, имаме и календар. Това са взаимосвързани понятия. Тоест, вие виждате какво разнообразие имаме по българските земи. Имаме печат, имаме плочки, имаме календар. Нещо, което наистина е впечатляващо. Наистина е впечатляващо и вие ми това са около 700 до 1100 знака. Варират в зависимост от областта. Тоест, това са логографски знаци, нали, сакрални. Както знаете, китайската иероглифика, за да дам един паралел, съвремен също борави с няколко хиляди знака, нали? Защото знака е дума, знака е понятие. То не е буква и не е звук, както е, разбира се, и тази най-древна писменост, намерена по нашите земи. Сега, как е правилно? Така ли да покажа знаците? Ами тъй като те са изписани по различен начин. Буквата М ме подвежда, така да покажа на нашите зрители. Правилно показвате, съвсем точно се ориентирате. Аз си намерих моята буквичка сред най-древните, първите. Това означава, че чувство за симетрия и ориентация на древните хора до наши дни не се е променило чак толкова много. Нали? Тоест има едни универсални човешки способности и дадености, тъй като писмеността е нещо типично само за човека. Това го различава от целия животински свят, наред с много други неща. Едно от нещата, свързани с писмената култура, е усета за симетрия и за точно поставяне на знака във връзка с определена среда. Сега, аз обаче, да ви кажа, ги разглеждах и ми се струва, че едни знаци показват жена, други мъж, тук има животно, според мен, клас, като жито. Най-древната писменост винаги е пиктографска. Значи, прехода между рисунката и абстракцията е плавен. Хората експериментират, хората търсят. Те отначало прерисуват нещо, след това го симплифицират. Превръщат го в знак, в символ. Това е между другото пъти и на египетската, знаете, иероглифика, и на китайските писмени знаци, и на индийските. Навсякъде се тръгва от рисунката, която бавно и постепенно се превръща в символ и абстрактен знак. Така че вие правилно виждате тези символи, които си личат, кои са, и други който вече много ме притесни, обаче. Да, свастиката, но тя е много древна, тя е историческа, като кръговрат, като нещо, кой знае както какво между другото и петолъчката, колкото да ви е странно. Тези знаци, които ние свързваме с политическата култура на 20 век, те са много древни и са създадени и ги има
по нашите земи, в тази най-древна писмена култура. Тези знаци къде са намерени? Те са намерени на най-различни места. Това е един набор. Но има и в България да, някои разбира от тях. се, има и по българските земи. Сега това ще го покажем и ще го обясните ли на нашите Нещо, което е много типично, защото цивилизацията по нашите земи тогава, това е предтракийската, на тогавашните народи, населявали Балкански полуостров, е матриархална. Значи, свързана е с почита към богинята майка, затова много често писмените знаци са изобразени върху глинени фигурки на жени. Да. Тоест, това са, така да се каже, сакралните обекти. Женското тяло е сакрален обект, обект на преклонение, обект на връзка с другия, висшия, божествения свят, и за това преобладават в тази цивилизация, дунавската или древноевропейската, женски глинени фигури, изрисувани с писмени знаци. Но сега трябва непременно за Вулфила да ни остане време, за да обясните, но тази карта е страшно важна, да я покажем, която... Тя е съвсем нова, публикувана... Нова наука. Може ли две думи да кажа? Може би се чудите в кое предаване в момента сте попаднали. Това е апартаментът по БНТ 1, уважаеми зрители. И си мисля, че това е вашата среща с един красив ум. В тази седмица, около 24 май, просто смятаме, че е хубаво да покажем различни поводи, за които ние, българите, трябва да се гордеем. И тази карта изобразява точно този повод за гордост. Точно така. Най-древната писменост е показана къде се намира. Именно като номер 1 по нашите земи. Номер 2 писмеността на преддинастичен Египет, около 1500 години по-късно. Номер 3 вавилонската, месопотамската или шумерската, която е само с около 150 години по-млада от египетската. Да. Но пак с 1500 години по-млада от нашата. Значи вижте каква разлика има между първата по нашите земи и другите две, древноегипетската и месопотамската. И след това, разбира се, са индийската, китайската, писмеността на майите. Но нашата цивилизация по нашите земи, казвам нашата в кавички, разбира се, но вие знаете, че една част от населението продължава да присъства от това време. Това го доказват професор Кременски, изследванията най-новите генетични, че около 25% на генетичния материал на съвременния български етнос произхожда и е свързан с това най-древно население на Балканите от преди 6 до 8 хиляди години. Да. Тоест имаме, разбира се, през другите епохи други натрупвания, траки, славени, прабългари, но част от това население, това съвсем не е малко, около 25%, част от неговата кръв продължава да тече в нашите вени. По един или друг начин. Да. Сега съвсем малко време ни остава, за да разкажете на нашите зрители за Вулфила. Това е пак друга азбука, това е втората писменост, много по-късно, създадена в 4 век по нашите земи, когато тук пребивават готите. Това е едно скандинавско племе, много известно, много голямо, разселило се из цяла Европа, създало примерно кралство в Испания, нали? Испанците се считат за потомци на готите, кралство в Северна Италия, шведите също казват, че те са най-древните готи, но тук готите стават християни и тук епископ Вулфила превежда Библията на готски език и създава готската азбука. И аз държа вашите зрители да я видят, защото тя толкова много прилича на кирилицата. Ето възстановка на университета в Антверпен. Сами си помислете на готската азбука. Виждате два знака, Б-то и Ч-то, които ги няма в гръцката. Може ли да ги посочите? Защо сега показва? Б, втория знак и Ч, които, както знаете, ги има в кирилицата, но ги няма в гръцката азбука. Кои години? Това е 4 век, около 350 година. Кирилицата е създадена 500 години по-късно. Но тук по тези земи продължават в 9 век да има готски младсинства. Затова има един извор на Вълхвит Страбон, един франкски бенедиктински монах, който казва: брати бенедиктини посетиха българското царство, това е 9 век, и откриха богослужение и Библии на нашия език. Тоест, когато се създава кирилската азбука и новата славянска писменост, тук, освен гръцката основа, е използвана и вулфилската, готската. Така или иначе, днеска кирилицата
една от трите водещи световни писмености на света. Защо? Това е много важно да го кажем, защото някои хора искат дори да се откажат от тази наша писменост. Защото най-разпространена е латиницата. Около, вие знаете, 1,8 милиарда в света четат и пишат на латиница. След това е китайската. С китайската азбука с 1,2 милиарда, значи самия Китай и китайци извън страната, както Япония ползва, може би знаете, участие, освен своята писмена система и китайската. Нали? Включително и Корея, особено Южна Корея. Нали? Ползва наред с корейската писменост и китайската. И на трето место е кирилицата с около 250 милиона. Защо? Защото другите големи писмености, арабска и хинди. Всъщност там има много необразовани. Има много, значи около 60% неграмотност в арабския свят. Което значи, че те не употребяват значи, че реално около от общото арабско население около не повече от 150 милиона четат и пишат на арабски. Нали? Същата подобна е и ситуацията с хинди и по този начин кирилицата изплува, така да се каже, като третата световна писменост, което трябва да е наша гордост, защото знаем, че със сигурност тя е създадена от Климент Охридски или Преславската книжовна школа или взети заедно. Нали, това е един спор на наши учени, в който не искам да навлизам, но е създадена по нашите земи от българи през 9 век. Тоест, това, че нещо създадено при нас е трето по разпространение в света, писмеността е символ и израз на грамотността и човешкото просвещение, ни карат да обърнем погледи назад и да видим, че преди това има още две писмености, създадени тук. Много ви благодаря. Радвам се, че около този най-хубав и най-свят празник, 24 май, се срещнах и се запознах с вас. И за мен беше чест апартамента и радост. Нашите зрители се запознаха с вас. Продължаваме напред. Довиждане. Всичко добро. Мерси. От какво